Ето, има две умрели. Там е... Опа, там другата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 риби. Така. Нека гледаме дали ще хванем риба. Да, тук гърми яко обаче. След само. За малко. Така. Ще хванем нещо. Вие. Добре, хора. Тук ще гледам по-далеч. Така, хора, ето от тук. Ето е войцата. Не знам дали ще